Ето ни. А, мили Добър ден! хора, здравейте! А, Днеска се включваме от две дестинации. да, от моя хол и от твоя хол. Да. А, понеже си говорихме с Цвети за разни неща и всъщност преценихме, че може би от този разговор а, ще е полезно и за повече хора да поразмишляват с нас. Решихме да направим това видео, защото аз си споделих, че днеска е така, специфичен ден от гледна точка на астрологичните позиции в небето и по-специфично темата за любовта, Венера, която е в съвпад с Сатурн. Венера е планета на любовта, Сатурн пък е планета свързана с от една страна трудности, предизвикателства, прекратявания, а от друга страна с отговорност, структура, ясни граници и дългосрочност. И всъщност М. Сатурн е свързан и с болка, с много болка. И в случая, понеже не просто е в съвпад с Венера, ами деня е такъв, че е в опозиция с Луната. Луната са нашите чувства, нашите нужди. А, Сатурн и Луната в контакт могат да бъдат много болезнени. И в същото време да означава, че имаме някаква болка, която е някъде от миналото. Болка свързана с раждането ни, с отглеждането ни, с нуждите и по какъв начин са били обгрижени, като сме били малки. Та си говорихме с Цвети за разни такива работи, за това колко болката и любовта са съвместими, как да ги съвместяваме, има ли любов без болка и така нататък и така И нататък. не само, и тук, както казваш, и дългосрочните отношения изобщо, защото ти, за да останеш в едни дългосрочни взаимоотношения, ти трябва да се свържеш. А за да се свържеш истински, трябва да минеш и през твоите предизвикателства в начина на свързване. Ам, и всъщност днес точно това, днес четох, нали, един пост за какво се случва, когато, нали, се срещнем с един човек или когато сме във връзка с един човек, който много те наранява, и там пишеше как човек трябва да се погрижи за себе си, нали, когато напуска връзката. А пък, нали, това, което аз се чудя, е как точно, когато напускаме връзката, ще се погрижим за себе си, когато, нали, просто се едно ще оставим един урок ненаучен за следващата връзка. Нали, то си живее вътре в нас, евентуално. Нали. Другия просто натиска бутона, и това, което ти казваш всъщност е, нали, много ми активира тази тема при мен. И всъщност и това, което пък ти казваш е много важно, чия е тази болка, кой ни я причинява, отсрещния ли ни я причинява или ние си я носим и тя се активира в допира с любовта и заедността и емоционалността. Защото доста често М. сме склонни да кажем, ами той ме наранява, той ми носи болка, аз го обичам или съответно тя. Нали, тук, понеже доста често, поне в моята страница са 96% жени, затова обикновено говорим за мъжа, но може да бъде 20. За той. За това и да е. А всъщност се оказва, че Та ние всъщност какво е това днес, което се случва? Днес може да бъде, ако сме в взаимоотношения, може да бъде ден, в който а, така да има чувствителни теми, по които да трябва да поговорим. Да е добре да имаме възможност да изразим нуждите си и да кажем какво искаме, какво не искаме, да можем да кажем не. Това е изключително ценно нещо, на което сякаш не ни научават обикновено. Тук и културално сме научени другите, като искат нещо от нас, ние да казваме да, добре, и после евентуално да обърнем внимание на собствените си нужди. В някои случаи пък прекаляваме с нето и прекалено така седим обрани, дистанцирани, неемоционални.
От тая гледна точка се налага да намерим някакъв баланс в казването на не и на да, да можем да установим коя е нашата отговорност, коя е чуждата отговорност и кой къде се намира в взаимоотношенията. Като в, във връзки, в които има някаква много голяма трудност и са така в преломен момент, е възможно сега и предните дни, понеже този аспект не е само днес, но днес е много силен, защото Луната е а, замесена. Тя обикновено е спусък, който активира а, дадено действие. Да, вчера, днес, утре може да са дни, в които да е по-чуплива любовта. Тоест, вероятността да кажеш не и да се щупи е по-голяма в тези дни, така ли? Да, особено за хора, които са склонни да обвиняват другия, че той им причинява нещо. Колкото, М. колкото повече всъщност осъзнаваме собствената си роля и отговорност в взаимоотношенията и в нашите чувства, толкова по-вероятно е в такива ситуации и периоди всъщност да можем да изговорим трудните разговори и от тях да вземем урок и да продължим напред по-силни и връзката да се заздрави. Но ако сме от тези хора, които казват ми той еди какво си, или ми тя се не ме разбира, се нещо не съм направил, тя се мрънка, а, шанса да се потрошат нещата е доста голям. Въпросът е до каква степен можеш изобщо да си готов ти за да водиш този разговор, ти трябва да си готов да си взел решение. Нали, трябва да можеш да си готов с някакво предложение или иначе разговора как може да бъде конструктивен. А пък кога, колко и къде можеш да го направиш това и доколко си готов и доколко знаеш всъщност какво искаш, за да продължиш, а пък и за да продължиш ти, дали и другия е свършил тази работа. Нали, тук вече идват много, много фактори и дали всъщност, ако ти още не си готов да излезнеш от полето на твоята болка, за да можеш да чуеш и другия, ти само ще го въвлечеш там. Нали, само ще го потопиш и него и ще започнеш, както ти казваш, да го обвиняваш, за да успокоиш твоята болка. Ама за да можеш да излезнеш от твоята болка, трябва да си намерил решение. Така си го мисля аз. А въпросът е, Абсолютно. нали, как да излезне това решение. Освен това, как го знаеш ти при положение, че не знаеш ресурсите на другия, позицията на другия. Нали, понякога много съм се замисляла за това, нали, когато всички казват, включително и на разходката, нали, когато има някакви конфликти, как се справяте, ами, нали, трябва комуникация, ама комуникацията а, до едно време е полезна, нали, докато си обменим това, дето имаме. Обаче онова, дето го няма и дето не сме го изровили още, баща ми казваше, като толкова време, когато толкова много говориш, кога мислиш? Нали, защото хубаво е да говориш, но преди това трябва да си го измислил. И тая част, ама пък как да го измислиш сам, как да го измислиш и докъде, когато го мислиш, ти разполагаш с някакви твои хипотези. Нали, много теми Много, много някакси. теми. Наистина много теми. Аз точно това си говорих днес и с една клиентка, която точно това си говорихме, че всъщност хубаво ще отидеш и ще кажеш, нека да поговорим. А, как да мога да те подкрепя в твоята нужда, как да мога да направя така, че за теб взаимоотношенията да са по-леки. И другия човек ще каже, ами искам да спреш да правиш това и това, и ти ще кажеш, окей, аз ще спра да го правя това и това. Обаче той човек отсреща няма да му е достатъчно. На него няма да му е достатъчно, защото той няма да е разбрал, че всъщност това, което го дразни, не е реално това, което го дразни. Това, което го дразни и го боли, е вътре в него и той е някъде назад във времето и той е някъде дълбоко в него. И докато сам не си се саморазправи с собствената си болка, каквото и да направи, който и да го направи другото отсреща, то няма да работи.
Не само, аз мисля даже, че до някаква степен е вредно, защото всъщност, нали, това, което и ти казваш, да, ти ще отидеш и ще предизвикаш разговор, обаче той най-вероятно не е първия. И нали, това се е случвало и преди. Ти вече знаеш как ще протече един такъв разговор, знаеш и какво се е случвало след този разговор. И в един момент някак другия, когато го изсипе върху теб и ти каже, нали, да, ето имам нужда от това, или казвам и не знам. Аз нямам предложение. Не искам да се разделяме, ама нямам предложение. Нали, не знам какво може да направим. Ти казваш ми, добре, хубаво, айде аз ще генерирам нещо. Нали? Добре, айде, дай да видим аз какво ще приема, аз какво мога да приема. Нали? Ти правиш тази оценка и си казваш, ето това мога да приема, онова мога да приема. Нали, ще живея с това. Минава този критичен момент и в следващия момент обаче се оказва, че ти си нарушил баланса. Защото от тези 10 крачки, в които нали, всеки трябва да мине своите 5, ти си минал 8. И другия вече казва, о, то се получава така. Всъщност ти знаеш по-добре от мен за някои неща, сега очаквам отговорността да бъде и твоя. Защото ти си минала тези крачки, ето миналия път измисли, направи го и аз всъщност нямам отговорност към това, което се случва. Аз продължавам да вярвам нали, в нещата, че те са свързани с теб, защото ето ти миналия път промени нещата и те нали, се случиха. Обаче другия отсреща нали, има усещането, все едно се е загубил баланса. Къде съм аз, къде си ти, къде е грижата, защо аз станах твоя майка или ти стана мой баща, нали, защо единия пое по-отговорната роля, и другия някак сякаш започва да вярва, че това е справедливо да бъде така. И той сякаш чисто интуитивно спира да се грижи за първия. Очаква вече грижата да бъде към него, защото ами аз нямам предложение. Аз не знам. Да, или в вариантите, в които нали, така по-активната страна е наистина тази, която иззема тия 8 крачки и другия казва, аз искам да направя някаква крачка, ама ти не ми даваш пространство, ти не ми даваш да мърдам, ти не ми даваш, ти ми взимаш функциите и аз как да ти помогна и как да участвам балансирано, като ти си направил всичко. И след това се сърдеше, че си го направил това всичко. Нали? Има различни Да. сценарии и варианти на цялото нещо, но нещо, което също да не забравяме, просто защото сетих, че всъщност Сатурн е доста свързан с кармата. В момента сме в период на ретроградни планети, доста дълъг. Та, аз по едно време, не знам кога бях започнала да се шегувам, че хората могат да срещнат бивши партньори, като, нали, всеки като каже, о, бившия, обаче се сетих, че тези бивши партньори могат да бъдат и от минал живот, не е задължително да са бивши от преди 3 години, примерно. И там вече... И то не е само даже и като партньори. То тук, виж, ако точно това да си говорихме, нали, че ти когато ти си казал, ето сега ще се спаса от тая връзка, ама проблема нали, е останал вътре и ти всъщност се връщаш към Точно, стария проблем. И той идва точно. от предишната връзка проблема. Точно, аз това точно щях да кажа, че реално ние си намираме партньори, които да ни донесат точно това, което е нашия проблем. Ние си търсим белята, най-общо казано. Или решението, И всъщност. то там е и решение. А, ами да, тя една невроза може да се лекува само когато е отворена, нали? Когато е в силата си, в разгара си, когато нали, няма как, ако нещо е под бинтовете и под лепенките, нали, то има една тъпа болка отдолу, ама докато нещо не я отвори, да видиш, ето къде е раната. И за мен за това тези връзки всъщност, нали, това, което с теб си говорихме, до каква степен връзката, смисъла на живота ни, нали, е в това да намерим любовта и тя да бъде една и да се оженим за един човек и да имаме семейство и да останем с него до края на живота ни, всъщност колко от раните можем или от нашите уроци, айде ако те са рани от детството, ама нали, тук вече ако го доукрасим през това, че ние сме се появили за да получим тези рани, т.е. колко от тези рани ние може да разгледаме с един човек. И ако смисъл е нали, в това да продължим рода и да ги отгледаме нали, и да дадем една сигурност, то ние можем в един живот да разгледаме само няколко теми, нали, които можем с конкретния човек.
Когато обаче успеем да останем с един човек до толкова, доколкото да си видим болката, която натиска, нали, да видим в онова щупено парче от огледалото, нали, на нас самите в този човек, нали, какво има там от нас, което ние можем да решим. И предполагам, че в момента, в който урока е научен и силата на привличането към този тип хора и по принцип, нали, към този човек, може би намалява, би се загубил смисъла. И тогава, нали, както ти каза, ами тогава какво правим след това? Нали, как ще намерим друга връзка? А, и, и така, и аз си мисля, нали, че там вече някъде идва следващата такава задача, следващия урок, минаваме на следващото ниво. А пък ако не сме, ако вече сме си излекували всички рани или нямаме други такива, може би няма да имаме и болката в това да има, нали, или ще срещнем, нали, човек, с когото да можем да се чувстваме комфортно. Или да можем да бъдем полезни и ние за него като едно огледало, защото реално, нали, ние ще можем да бъдем достатъчно емпатични, достатъчно участващи. Да. Това е доста. Това е като си го говорихме и по-рано, и сега като го слушам. На мен ми идва като. От една страна, напълно съм съгласна и го разбирам, и има много смисъл, и в същото време ми е too much като за преживяване. Коя твоя рана активира Ради? Трябва да помисля. Трябва да помисля. Има там нещо, дето не, нали, активира вътре, дето не, това не ме устройва, не съм съгласна. Ами най-вероятно не ме устройва Но аз наистина. се връщам на... Да, извинявай. Да, извинявай, давай ти после аз. На това, с което и започнахме, че дали любовта е болка, дали има нужда да има, дали могат да съжителстват заедно, и всъщност реално е, живеем с една идеализирана идея за това, че взаимоотношенията са една розова приказка, а всъщност това е много далече от истината. Да, може би е далече от истината. Не знаем, но със сигурност е романтизирана и покрай американските филми и въобще, нали, някакси много е идеализирано това усещане за любов, което, както и в приказките, ние се срещаме и заживяваме, и те заживяли щастливо. Нали. Цялата работа е да го срещнеш. Като го срещнеш този велик човек, после и те заживяли щастливо до края на дните си. Ами не, те първа започва работата. Значи след срещата много пъти съм си мислила, добре бе, тая пепеляшка, като я открие този принц, ми тя те първа с тия травми, в смисъл как ще живеят тия хора? Обаче те заживяли щастливо до края на живота си. Ама как става това? Нали, не, те първа започва терапията. Нали, те първа има нужда от цялата тази работа. Но за да се върна към това, което ти каза, нали, че днес е ден за откази, т.е. или да внимаваме за отказите и за нето, се замислих за това, че ако в предишните пъти си казвал, нали, ето, скарани сме, имаме конфликт, нали, айде ще подам ръка, ще кажа, нали, какво мога да направя за теб. И ако си минал вече тези твои 5 крачки и си навлезнал в чуждите 5, ами, мисля си, че една част от лекуването и лечението или това, нали, да направиш нещо различно е този път да си кажеш, не, няма да ги направя тези крачки. В смисъл, Да. а, нали, и то не толкова за да го накажа, а по-скоро за да мога да върна баланса. Да видя човека от среща ще стане ли да ги направи тези крачки, ще възстанови ли баланса или той е тотално изгубен и всъщност всичко ще остане до там той да седи и да чака. Нали, да дойде някой с предложението, защото той отново е изгубен и не знае какво да прави. И няма предложение някакси и стои замръзнал в ситуацията. И както обикновено, нали, първият трябва да генерира решение. Той трябва да отиде, трябва да каже или трябва да даде предложение или дори да се скара или каквото и да е, нали, но да поеме инициатива. Тоест, това влиза ли в тази чупливост, която ти казваш за Венера, че всъщност някога нето може да означава и изчаквам баланса. Не сега. Не сме, нали, не сме готови в момента да го водим
да имаме истинско конструктивно решение. Понякога трябва време, О, да. за да се балансира. Категорично да, защото Сатурн е лорда на времето. Той управлява времето, той е бавен, той изисква понякога да се лишим от нещо, за да може да намерим мъдростта и след това да продължим напред. Мгм. Тъй, че категорично това, което казваш е също валидно в тази ситуация. И другото, което казваш, за мен това е поемане на отговорност. Тоест, понякога сме склонни да поемаме чуждите отговорности, а в момента, в който кажем, не, аз ще си направя само моите 5 крачки, това е вече поемане на лична отговорност и да не лишаваш другия от това той да поеме собствената си отговорност. И той да вземе участие и, както казваш, да бъде инициативен и да предложи варианти и да се възстанови този баланс. Да. Аз мисля, че това е необходимо и за двете страни, стига да го няма страха. Защото тук се получава, нали, страха от това, че минава време или страха от това, че може да се разпадне системата, ако не се генерира решение. Което обикновено, нали, заради това единия може да вземе и така превес в активността. Но така де, развръзка рано или късно трябва да има. И ако единия пък чака и другия чака, и интересно е. Защото пък аз мисля, че в това пространство на чакане човек или може да си надуе един балон, за да може да успокои страховете си, или може да остане с широко отворени очи, за да види реалността. И тя понякога може да не е хубава. За мен истината е някъде по средата. Много ми харесва как в нещата, които казваш, винаги има ключова дума, която е свързана с Сатурн. Страха също се управлява от Сатурн, тъй че а, и то в случая страха да не бъда обичан, страха да бъда лишен от това, което имам нужда, защото отсреща пък е М. луната. Страха от времето, наистина, страха от студа. В момента, в който спрем и изчакаме, а, може да ни стане студено. Знаеш, особено сега в зимния период, ако вкъщи правиш нещо, все ти М. е топличко, но в момента, в който седнеш за малко и почва да ти става хладно. И този студ може да настъпи М. в взаимоотношенията и това да е страха от охладняване и от дистанция и от това, че някой може пък да се откаже, да се... Да, и аз това се замислих, страха от грешката. Страха от грешката, трябваше ли да направя друго? Трябваше ли да съм по-инициативен? Трябваше ли да замълча? Трябваше ли да? Ам, нали, как да знаеш какво ще стане напред? Ама после, като се върнеш назад, си кажеш, ами тогава трябваше да си тръгна. Ама аз стоях и чаках. Или ами тогава трябваше, за да не го загубя или да не я загубя, ми трябваше да направя някаква крачка. А, нали, това също стои там. Страха. И аз някак си винаги съм си представила една аналогия с платото на Витоша, където когато падне мъгла и когато не можеш да виждаш напред и нямаш ясна видимост за пътеката, единственото нещо, което можеш да направиш е да следваш колчетата. Нали? Колчетата са на 1 метър пред тебе. Държиш едното колче, вървиш 1 метър, докато намериш другото колче и след това, докато намериш третото колче, нали, за да можеш да имаш някакъв ориентир и това колче си мисля, че готов ли съм? Чувствам ли се готов? Имам ли решение? Имам ли нещо, което да мога да забия, нали, сигурно и да си кажа, аз маркирах тая пътека. И така, нали, представям си, че в този момент това би могло да бъде ориентир. Към този момент готов ли съм? И ако после се върна и си кажа, ами трябваше, да, ами не бях готов. Нали, или не го чувствах така. А ако не го чувствам така, значи и да си мисля сега, че това е бил правилният път, може би не е бил. Щом не съм го усетил като коуч. Добра аналогия.
първо щях да се възпротивя на нея и да кажа, че всъщност в момента няма мъгла. Но реално не съм сигурна дали няма мъгла, защото начинът, по който в момента са подредени планетите, първо, че те са в Риби. Риби е знак, свързан с неяснотата и с това малко да се довериш на Вселената и на някаква такава висша сила и любов. Обаче имаме Венера, след това имаме Сатурн. Венера е любовта. Тя в Риби е много силна и много така в една от най-добрите си пространства и зодиака. След това имаме Сатурн, който е реалността и отговорността и тая твърдост, това колче. И след това имаме Нептун, който е в собствения си знак. Нептун е от една М. страна мъглата, но всъщност ние, ако извървим пътя Венера, Сатурн, Нептун, през любовта, ясните граници, отговорността, стигаме до висшата любов, до божествената любов и до изцелението, защото Нептун е изцеление. Та, това Да, премеждие, много общо. това премеждие всъщност има смисъл. И, и наистина не, както каза и ти, не е добра идея да напускаме кораба преди да сме преминали през премеждието. Друг въпрос е как разбираме, че сме преминали, но и сме, и сме излекували тая рана. Но може... Аз това смятам. То в един момент ще се дигне мъглата. Се от някъде ще се огрее нещо. Нали, като стигнеш до слънцето или до някаква хижа или заслон, нали, то ще се усети някакси по-готов, по-сигурен, по-на твърда основа. Нали, и ще се проясни нещо, ще се даде някаква пътека. Той ще усетиш тая пътека. Стига другия да е имал, нали, не знам, за добро или лошо, може би не то така ще стане това, което трябва да стане. Нали, ти не можеш да го... Нали, другия ще извърви пък своите пътеки. Дали ще се срещнете на кръстопътя и дали ще се преплетат отново пък и пътеките или не. Нали, това вече, ако има още път да бъде извървян заедно, значи ще продължите, ще се слеят пътеките. Ако няма, в крайна сметка няма нищо лошо, както ти си ми казвала, идва ретроградна Венера, така че все някои пътища ще се разделят там. Нали така? Ретроградната Венера ти каза, че е един добър момент за раздяла. И не знам какво е добър момент за раздяла, но при всички положения доста често се случва на ретроградна Венера хората да се разделят. Ако пък до тогава са се разделили, тогава може да се съберат отново за още един преговор и да видят какво, как, защо, дали или. И от там нататък вече, от пролета нататък За наистина, още едно трасе заедно. да, всичко сякаш просветва и чакаме. Не чакаме всъщност, но ще видим и по-светли дни, може би, някъде в посока края на април. А сега нещо, което ми хрумва чисто така извън тежките теми, които обсъдихме, защото според мен това не е лесна тема нито за обсъждане, нито за преживяване, нито за слушане. И въпреки всичко, Сатурн е студ. Венера е... Свършихме си работата за днеска, нали така? Да, да, но Свършихме, нали днеска трябваше да го осъзнаем, да го мислим, да го изговорим, да го забележим. абсолютно, то си дойде много естествено. И Мгм. Сатурн, както казах, е сняг, а пък Венера е любов, тъй че елате да срещнете една снежна любов с нас тази седмица в Девин. Утре отиваме в Девин, а пък другата седмица в Доспат. М, И на двете ни чака слънце, да, така че там няма да има много мъгла. Ще го осветяваме и ще си говорим и ще ги търсим тия отговори и ще ги задаваме тия въпроси и ще ги вървим заедно тия пътеки. Имаме и колчета, имаме и щеки, и така камин. че да, и камина, и топъл огън, и така. Ще ги търсим отговорите. Ами добре, до скоро тогава на всички, а с теб съвсем, съвсем до скоро. И да, до след малко.
До след малко. Чао! Чао!